Ao, demone. Ja sad što on se vuždeše? Kaži, ko ima? Treba da snimaš. Čeo je samo još 5 minutki. A bre, tebe da nemalo ti din mesec, be. What the fuck? Am tu gas? Aj snimi. Tri, Daj. dve, eno. Hallo, wie geht's dir? Ich bin der Landed Gamer. Und heute, ich bin mit den Dämonen. Hello everyone, here Kenz. My name is Thomas Gamer and here with me are Demoncraft. И здравейте, аз ми гледате сред Кенчета, аз съм от Геймър и в момента тук до мен е Демонкрафт. Тук ли се? Оф, устай на мене по-добре. И така, здравейте хора, и завърнах се да снимам клипове. Пригответе се за повече смях. За повече изцепки от Кратес. Повъртил съм в квадрат. Не те вижда. Бум, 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 бум. За по-забавен геймплей. Абе, как, откъде излипта, бе? Вот и стил. Откъде излипта? И от време на време, Wanted ще ви съобщавя по някоя новина. И здравейте, днес ми гледате, здравейте, Кенчета. Аз съм Гемор. Днеска аз правя една година, не днеска, ми при 3 дена аз направих една година в YouTube. Докато той не го знам кога,